В предаването често засягаме темата за проблемите в българското образование и начините, по които то да бъде осъвременено, полезно и интересно. В следващото видео ще видим една инициатива, която вярвам, че е стъпка в правилната посока. Запознайте се с рок-група Exchange. Талантливи и влюбени в музиката ученици от столичното 119 училище Академик Михаил Арнаудов. Наскоро те спечелиха награда на публиката в художествено-музикалното състезание на Асоциацията на Кеймбридж училищата в България за видеоклипа към изпълнението си на известната песен на Cranberries «Зомби». По-ценно от наградата обаче е вдъхновяващият пример, който те дават как, отдавайки се на своята страст извън училищните занимания, могат да се справят много по-успешно и с ученето. Това е първата награда, в която гласуването беше в интернет, в Фейсбук и нямаше как да бъде по никакъв начин въздействано. От цялата страна всички деца можеха да гласуват и резултата е показателен. Защо е толкова важно децата да се насърчават, да се подкрепят в такива различни проекти? Всеки един ученик има своята сила в една определена област. Отмина онова време, в което всички са силни по всичко и точно тази сила, която има дадения ученик, да се използва в най-добрата светлина за неговото развитие. В конкретния случай това е една малка група ученици, които са силно вдъхновени от музиката, от пеенето и изцяло в своето свободно време в съботно-неделните дни използват базата на училището с, разбира се, ръководството на техния ръководител Симеон Ангелов, като правят това, което им е най-хубаво и най-приятно. Пеят музика и по този начин стават все по-добри. Времето, което прекарат в училище, трябва да бъде осмислено. Един от тези начини са извънкласните дейности, а музиката е прекрасен такъв. Вместо да се занимават с неща, които не биха били приятни на никого, това е най-добрият вариант. Отделно сценичната изява, тя е много зареждаща. Емоцията тук свириха пред над 600 човека. И цяла България вече знае за тях. Те са най-харесваните за тази година от асоциацията. И съвсем различен вече погледа върху живота на тези ученици. Това е само един от многото примери, които могат да се дадат за ученици, които отиват с желание на училище. Много по-мотивирани сме и ходим на училище с удоволствие. Всичко правим с желание. Пеем, свирим, учим. Искаме да има успех навсякъде. Искаме да покажем на подрастващите, че има по-важни неща от това да пиеш, да наркотици да взимаш, да правиш бели. Също така, като сме заедно с групата, това много повече ни мотивира да сме заедно и когато някой има трудности в училище, си помагаме един на друг. Една подобна изява дава много сила на самите ученици и те се чувстват много по-уверени в това, което правят и съвсем естествено се отразява и върху ученето. Просто е необходимо да се даде малко от училищното ръководство, за да могат те да направят чудеса. Те използват училищното мазе, което е абсолютно непривлекателно, но го правят, защото на тях им е супер хубаво. Наистина искаме да успеем, работим върху много рок парчета и просто мисля, че това се харесва на публиката. Ние вече имаме авторска песен, казва се "Заради теб". И написахме с нашия ръководител господин Симеон Ангелов. Мечтаем да станем най-добрите в България. Най-добрите рокаджи като цяло. Сега, Гала, това е поздрав за теб, както и за всички зрители на кафе. И сега ще чуете част от нашата авторска песен "Заради теб". Всичко даде ми ти и всичко отне. Само спомен за теб има в моето сърце. Много благодаря за поздрава. Готина идея. Да, наистина прекрасен, вдъхновяващ пример и на директори, и на учители да помагат на децата да намират своето призвание и по този начин да ходят с по-голямо желание на училище. И това им се отразява и в другите предмети. Има нужда това българското образование по този начин да се случват нещата.